Здравейте хора, аз съм Ангел Дорана Games, а вие не сте. Добре дошли в моя YouTube канал и днес ще ви покажа къщата ми в Майнкрафт. Братле, къде пък влизам в мояк? Редното ми е просто за ухо. Тъй. Майнкрафт, ти сериозно ли? Добре, както и да е. Така, нека направо да не избаваш, влизаме на там има градинки, които са много интересни, ще ви покажа ето така. Нямаш градинки, защото без градинки ще влият много чудовища и не се занимавам. Да. Като влезнам тук, аре затвори се моя открит. Да. Имаме си камина, направя се насам, имаме си така неща. Отгоре си имаме и стълбичка, даже имаме си двойно легло, каминка, чест, крафтинг тейбъл и пеща. Да. Не само това. Имаме си подземна къща, причува. Смисъл. Даже имаме и градинка тук. Много яка. Вижда, че става мега кул. Добре. Тук. Тук се случва магията. Аре, щупи го е мой. Оп, какво имаме тук? Подземя. Аре, скача. Вау. Да, тук си имаме такова за безкрайни неща. Да. Като чуете този звук, просто направих недър портал тук. Просто имам отделна стая с недър портал. Така. Тук не е всичко. Тук се случва половината магия, пичове. Готови ли сте? 1, 2, 3. Направих басейн. Подземна къща с подземен басейн. Че само го направих. Да. Аре, да мая да го отворя. Имаме си басейнче. Като отворите тук, буквално има. Буквално тук има куче. Да, някакъв чест, който има храна. Ако огладнете след. Да. И мисля, че къщата ми е много яка. Мисля, братле. Къщата ми е много кул. Аре, скачи са, Стив, маяк. Аре, бе, мойка, виж къв си. Аре, бе. Окей. Но да, почуя, мисля, че стана много яко. Аз мисля да направя къща в дървото, смисъл. Да. После мисля това да го правим и да го направя на някаква къща. И да, радвам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайк, коментар и всички. Тук някакви са се разписали. По-скоро някоя. И не ми е гадил, защото знам, че в коментарите бре, тя гадили си. Какво ми става? Бре. Извинявам се за моето отклонение. Отклонение. Не, горката краечка. Какво го горе? Просто да. И всеки път, винаги като дойда тук, винаги това го слагам отгоре, като да. И никой буквално не разбира, че си имате подземна къща. И това му е плюса, че никой не знае, че имате подземна къща. И направо ще го слагам отгоре. Ето. Даже няколко ще сложа. Вие ще знам, че това е и тук. Ще трябва и даже ще махнем тия. И това е само едно. Да. Отзад върху къщата ми, смисъл. Отзад имаме стълба, за която и аз не знам за какво ми е. Но да, къщата е много яка. Сложил съм двойна ограда. А някак тук ще не съм го довършил, бе. Да. Тъй. Той ще ви сега ще ви. Готово. Тук също, да не влизат всякакви чудовища. Тук си имаме градинка.
Що не съм си оправил нещата, бе? Не! Какво направих? Брат. Добре, отзад мисля да махна тази картинка и тук да сложа лава. Но май няма да стане год, но да. И така, благодаря, че гледахте. Лайкнете, лайкнете, коментирайте и да. И до нови срещи, очаквате ново видео в петък. Ай, лак. Ай, чао.